председателя на ДАНС Владимир Питанцев и главния секретар на МВР Светлозар Лазаров. От новия вътрешен министър Патриотичният фронт очаква резултати в борбата с битовата престъпност още преди местните избори. Да, разбира се. Знаете ли, няма да работим ние с Бъчварова, ще работи Борисов. След като той се е избрал, всеки ръководител... Веселин Герев, психиатър. Здравейте. Вашия коментар на това, което видяхме. Ами, това са така наречените модерни проблеми, модерни болести от нови... ...коли и така нататък, да? Които започват да унищожават чужото. Кой е това? Отговаряй. Разпространена не само в Северо-Западна България, в провинцията, извън София, извън големите градове. Тази... Северното сияние се поражда от удари на частици на няколко стотин километра в небето. Очаквайте неочакваното. Научи хиляди.